Здравейте, деца! Сега ще ви прочета приказката за златното и сребърното братче. Високо-високо в облаците чак се намирал домът на най-могъщия от всички главатари – Ниаме. Един ден той решил да се ожени. Извикал 4 най-красиви девойки от племето си и попитал всяка една от тях: „Какво ще направиш, ако се оженя за теб?“ Първата, която се наричала Коко, отговорила веднага: „Аз сама ще мета твоя дом и ще го държа винаги чист и нареден.“ Втората казала: „Аз ще ти готвя най-хубавите ястия и няма да се оплаквам, ако винаги канеш по стотина гости на трапезите си.“ Третата казала: „Аз ще изпреда планини от памук за теб и всеки ден ще ти нося прясна вода от реката.“ Накрая четвъртата се засмяла и казала: „А аз, Ниаме, ще ти родя един златен син.“ Разбира се, Ниаме избрал последната, която била и най-красивата, и вдигнал богата и блестяща сватба. А сега трябва да ви кажа, че избора, направен от Ниаме, разсърдил много Акоко, която, прикривайки завистта си, успява така добре да измами другите, че останала в къщата на младоженците като довереница и близка приятелка на невестата. Един ден Ниаме трябвало да отиде далеч, за да ходи едно свое стопанство на края на гората. Точно когато го нямало, в дома му се родили две близначета. Коварната Акоко взела скришно двете деца и ги сложила в една кошница. Изтичала навън, намерила две едри жаби и се върнала, за да ги остави в люлката на новородените. После излязла от къщи с кошницата и навлязла навътре в гората, докато намерила едно сухо хралупесто дърво. Оставила там кошницата и се отправила бързичком към стопанството, където се намирал Ниаме. „Тичай, Ниаме!“ рекла запахтяна тя. „Ела вкъщи да видиш синовете си.“ Можете ли да си представите какво изпитал Ниаме, когато вместо златно момче намерил две едри жаби? Той заповядал да убият тези грозни животинчета, а нещастната си жена изгонил от своя дом, като я оставил да живее в най-затънителното място на владенията си при белите облаци чак. Но се случило така, че един ловец минал точно в това време край хралупестото дърво в сърцето на голямата гора. Неговия поглед бил привлечен от някаква светлина, която идвала от вътрешността на дънера. Я гледай, какво ли е това?“ възкликнал той, вземайки в ръце кошницата. А отвътре две гостчета отговорили: „Ние сме синовете на Ниаме.“ Ловецът отворил кошницата и видял две прекрасни деца. Той много се очудил и отначало не знаел какво да направи. После решил да ги занесе в колибата си и да не казва никому къде ги е намерил. Ловецът бил много беден и винаги, когато му потребвали пари, взимал по-малко от златния или сребърен прах, който се ронил непрекъснато от децата, и отивал в близкия град, за да купи храна и дрехи. Скоро той станал много богат човек и на мястото на схупената си колиба построил грамадна къща. Около нея една по една изникнали и други къщи и къщички, толкова много, че образували цял град. Недалеч оттам живеел паяка Анасе. Един ден той решил да отиде в гората да си събере малко бели мравки. Отдавна не бил ходил по тези места и се очудил много, когато на място на дивата гора намерил хубав и голям град. Любопитният паяк влязал в селището и след като поразпитал то с онзи, узнал кога е построен града и кой е неговия господар. После минал през голямата къща и видял ловеца, който си играл с две много хубави деца, едното златно, а другото сребърно. „Къде ли съм слушал да се говори за тези две деца?“ запитал се хитрия паяк и веднага си спомнил, че само преди няколко години бил чувал да се говори за такова нещо в къщата на Ниаме. „Сетих се, това са синовете на Ниаме.“ Младата му жена е била невинна и несправедливо и е било отредено изгнанието. Паяка веднага побързал да отиде при Ниаме, за да му съобщи какво е открил. Ловеца видял Анасе и понеже познавал неговата хитрост, разбрал, че този всезнайко ще издаде тайната му. Той извикал децата и им казал: „Деца мои, време е да разберете кой е вашия истински баща.“ И така на другата сутрин те облекли най-хубавите си дрехи, взели си много храна и тръгнали на път. Не след дълго пристигнали пред къщата на Ниаме. Ловеца го извикал навън и му казал: „Ниаме, ела да видиш какви чудни игри знае моето момче.“ Ниаме е излязъл и взел да гледа сребърното момче, което правило чудни движения, а в същото време златното момченце пеело и с песента си разправило за техните премеждия от момента, в който майка им била обещала да роди златно дете, за тяхното появяване на белия свят и за коварството на Акоко. То възпявало добрината на ловеца, който ги бил отгледал и обичал като родни деца, вместо да ги убие, за да обсеби всичкото им злато и сребро. Ниаме слушал замислен и като чул всичко, прегърнал синовете си и заповядал да доведат жена му от далечната гора.
когато жената пристигнала, била потънала цялата в кал и с дълги изпластени коси. Ниаме веднага наредил да я измият, да я вчешат и да я облекат най-хубавите дрехи. Тогава всички се възхитили от невижданата красота на младата жена, която не се била похабила от дългото изгнание и самотата. После той изпратил да намерят лошата Акоко, отвела до края на владенията си и я хвърлил надолу, но преди това я превърнал в кокошка, като и заповядал всеки път, когато ожаднее, да вдига глава и да му иска позволение за всяка глътка. Накрая похвалил ловеца, направил му много подаръци и го изпратил вкъщи с почести. А що се отнася до синовете на Ниаме, те веднъж на годината ходят да се къпят в голямата река, която се спуща като водопад към низината. Тогава малко от техния златен и сребърен прашец достига до хората, които сръчно и умело го отсяват от златоносните пясъци. Това беше приказката, деца. До следващия път.